Ти наш, който си в небесата, да се свете Твоето име, да си царство, да бъде днешна воля, както и беше от земята, на свете забраните ни се прости на веки, както ние простям нашите единствени но едва и нашето право. Защото Твое царство и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги във веки. Амин. На Господа се помоли. Господи Боже наш, на Тебе се молим и Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху рабати Валентин и да се отпечата кръстът и даровния Твой Син в сърцето на мишлението му и да избягва суетата на света и всеки лош замисъл на врага и да следва Твоите повеления и дай Господи неотречено да остане светото Ти върху